И така, 4 месеца след старта на правителството, в този час премиерът Николай Денков започва да отговаря на въпроси на граждани във Фейсбук. Прехвърляме се на живо, излучваме на живо за вас, уважаеми зрители. Вероятно, част от тези въпроси сте позиционирали и вие. И които повече не могат да продължават така. Още в началото аз казах, че нашия принцип е там, където има проблеми, ние няма да ги крием. Те ще бъдат ясно слагани на масата за обсъждане и за търсене на решения. Например, за производителите вече имахме няколко обсъждания, променяме начина на субсидиране, така че да бъдат подпомогнати повече именно по-малките и средните производители, които предоставят храната и подготвят храната за нашата трапеза. Така че почваме да решаваме тези проблеми. Разбира се, има други, как да кажа, по-лесни решения от типа на новата програма за сгради на училища и на детски градини, новата програма за общежитията на студентите, променените заплати. Тези неща могат да се кажат, но остават и изключително много усилия, които са скрити за обществеността, но без които няма как да продължаваме напред. Отделно, знаете, от приоритетите по Шенген, еврозона, всичко беше спряло. На практика трябваше да рестартираме процесите с нашите партньори, да наваксваме закъснения, които успяхме. В огромна степен почти всичко в момента върви по план, макар и с наваксване на много закъснения. Един проблем обаче буквално стои на улицата. Радостина Господинова засяга горещата тема от последната седмица – протестите на миньорите и енергетиците. Тя ви съветва да дадете по-решителен отпор на кукловодите им, които ги подстрекават. Как смятате да подходите към протестиращите от тук нататък, ви пита Радостина. Аз действително искам да разделя хората, които организират тези протести, и голяма част от тях имат политически амбиции. Не е случайно, че излезе едно изследване, което показва, че голяма част от организаторите са участници в партийни листи, появяват се там и партийни водачи от няколко така ясни партии, които са с проруска нагласа. Така че организаторите са тези, които си имат техните политически искания. И ги разграничавам от истинските притеснения на миньорите, енергетиците, които бяха лъгани много години наред, че всичко може да продължава както е било до сега. Не, не може. Технологиите се променят много бързо. Промените, за които говорим, че се случват и ще се случват, всъщност България закъснява с тях. Не само в Европа, в Съединените щати имаме много бърза промяна на технологиите за производство на електроенергия. По съвсем друг начин се организират мрежите, за да могат да поемат възобновяемите източници. Не случайно Китай е най-големия производител на фотоволтаици и там се случват тези промени, въпреки че използват още въглища. Така че трябва да сме наясно, че енергетиката се променя и се променя много бързо. Ако някой си представя, че всичко ще продължи както е било до сега години наред, просто не може да осъзнае какво се случва. И затова е много важно и ясно да се разбере. И това е, което искам да чуят миньорите и енергетиците. Промените ще се случат. Тези териториални планове, плана за възстановяване и устойчивост, срещу които възразяват, те всъщност помагат на тях да се адаптират по-добре към тези промени. Златина Захирова пита до кога ще има затворени пътища заради протестите. Готов ли сте на още отстъпки? Повече няма накъде. Това, което ясно казахме, е, че ние няма да затваряме административно топлоелектрически централи. Това, което очакваме, е да развиваме новите технологии, които, между другото, много често дават значително по-евтин ток. Да поддържаме енергийната сигурност с необходимите базови мощности, където участват и въглищните централи, докато това е необходимо. Това значи още много години наред. След което ще има още много години наред рекултивация и трансформиране на територията на мините, така че да могат да бъдат използвани. Този преход ще отнеме поне до 40-43-та година промени в тези региони. Така че всичко, което може да се отстъпва, ние сме го направили. От тук нататък трябва да се вкара разум в дискусията, отново да седнем на масата на преговори и да видим как да го направим най-добре за тях. Нека да припомня, че първо дойдоха синдикатите с едно предложение, споразумение. Ние казахме, дайте да го договорим.
Отказаха се. След това дойдоха с 6 точки. Преговаряхме, направихме ги 7 точки. Те след това се отметнаха от тях. Докато не почнем да търсим решенията заедно, няма как да има напредък. Честно, как мислите? Може ли да има решение, докато сме в кампания за местни избори? Аз мисля, че докато се търсят политически дивиденти от цялата ситуация, както е с вота за недоверие, както е с кметската кампания за Старозагорския регион и някои други региони, всеки ще гледа да вдигне напрежението, което няма какво друго да предложи на хората. Вие като нямате позитивни идеи, единственото, което ви остава, е да плашите хората. Именно това прави Възраждане в тези случаи. Стоянка Господинова ви пита дали не е добре евродепутатите, които са гласували зелената сделка, да отидат сега при протестиращите и да им обяснят защо са взели това решение. Те не са само евродепутатите. Ако се върнем назад във времето, ще видим, че много решения са вземани и тук в България, и в Европейския парламент. Истинският проблем е, че тези решения не са обяснявани на хората и те в момента са изненадани от това, че вълната идва и следващите няколко години ще промени много тези региони, а на тях са им обещавали нещо, което няма как да се случи. Това е все едно да държите един телефон, който още са шайба, от другата страна да са ви мобилните телефони и да кажете, ми сега не дейте да използвате мобилните телефони, защото имаме още старите. Ясно е, че ще има преход. Този преход трябва да стане плавно и с грижа за хората. Това е, което се опитваме да направим. Златина Захирова споделя едно интересно наблюдение, че протестиращите от тецовете и мините на Ковачки са се прибрали от магистралите. Защо споразумението задоволява само тях, пита тя? Аз мисля, че споразумението е добро за всички, но част от енергетиците и миньорите все още са заблудени от хора с политически амбиции. Хора, които действат на принципа колкото е по-зле за България, толкова е по-добре за нашите политически амбиции. Защото никой няма полза в момента от запушената магистрала, никой няма полза от нагнетяване на напрежението, вместо да седнем и да огледаме плановете, как конкретно да помогнем на хората. Всичко това в момента пречи да се вкара разум в цялото обсъждане. Златина Захирова се интересува също дали според вас с отказа от сроковете в пътната карта за климатична неутралност преминаването към по-чисти енергоисточници го изместихме за някакво необозримо бъдеще. Не е така. Както стана дума, това, което е добре да се разбере, е, че тези нови чисти източници, когато работят, защото за да работят фотоволтаиците трябва да имате слънце, за да работи вятъра, трябва да има ветрогенераторите, трябва да имате вятър, за водните централи трябва да имате вода. Когато работят, техният ток е значително по-евтин, отколкото е другия. Така че въглишните централи, те ще се състезават от тук нататък и се състезават вече с ядрената енергия от една страна, където е ядрената централа в Козлодуй, но също така и с по-евтината енергия от тези възобновяеми източници. Така че тук имаме чисто икономически параметри, които ще променят ролята на въглишните централи. Да, те ще бъдат решаващи, когато е много студено и имаме зима. Те ще дават стабилност, за да знаем, че ако възникне извънредна ситуация, както беше 22-а година, ние ще имаме въглишни централи. Но там, където може да се генерира по-евтин ток, хората ще искат да използват по-евтин ток, защото от това зависи всичко. Зависи и инфлацията, цените на всичко около нас. А направихте ли достъпния зелен евтин ток възможен за хората? Имаше предложение да има енергийни общности в закона за енергетика. Мина ли това? Много от промените вече минаха. Някакси, между другото, бяха приети и промени в закона за енергетиката и закона за възобновяемите източници, които са много важни, отлагани са с години и те ще позволят както на хората по-лесно да монтират инсталации за техните нужди, така и за индустриални предприятия да станат по-самостоятелни, да изискват по-малко от общата мрежа. Така че това е част от цялата промяна. Да, ще има нужда от повече енергия през следващите години с развитието на икономиката, но също така начина по който
произвежда и разпределя тази енергия, ще стане много различен. Много повече ще бъдат локалните източници, локалните места за съхранение, защото това ще е по-евтино за този, който го използва. Сега, от протестите на магистралата към самите магистрали, Димитър Иванов, има няколко въпроса към вас. Първият е, ще бъде ли разрешен проблема с инхаус възлагането и ще се отпуши ли пътното строителство? В допълнение към този въпрос, Мартин Георгиев критикува, че откакто правителството е на власт, не се работи по строителство на пътища. Защо? Работи се, но не с такава интензивност, каквато бихме искали. Причините са основно две. Първата е, че през предишните години в някои от най-сериозните инфраструктурни проекти, както автомагистрала Хемус, имаме строителство, което няма съответните книжа. Нали, казано накратко, няма законните основания, с които това строителство да бъде направено. И това затруднява изключително много продължението на тази дейност, защото който позволи да се строи повече, той може много лесно да бъде даден на прокурор за това, че работи върху незаконно строителство. Ето ви проблем, който изисква решение. И другия проблем е, че когато се обявят големи поръчки, както направи министър Цеков, всичко се обжалва максимално и така се забавят сроковете, за да се стартират новите обемни поръчки. Кой има интерес от това? Имат интерес тези фирми, които са свикнали да получават поръчки много над себестойността, защото това им позволява първо да имат доста по-голяма печалба и второ, част от тази печалба да бъде разпределена към политически играчи, които им осигуряват поръчките. Именно този порочен кръг, по-скъпо за да получим поръчки, всъщност ние се опитваме да го счупим. И това е част от проблема, с който се бори, и даже бих казал основния проблем, с който се бори министър Цеков. Така че в момента вървят процедури с обжалване, които трябва да бъдат, да си изтъкат сроковете, за да може да стартира строителството. От друга страна, по инхаус поръчките, в момента една работна група подготвя решение. Тези решения има вероятност да трябва да минат и през Народното събрание, обсъжда се с народните представители, така че да може да се разреши и законовия проблем и да може да се продължи строителството на пълни обороти. Пак казвам, строи се в момента, отпуснаха се и средства към общините, има средства за зимно почистване, няма да се притесняват гражданите за това, но мащаба може да бъде много по-голям, ако се решат тези проблеми. Димитър Иванов пита, кога ще започнат да се реализират капиталовите разходи в бюджета, за да се постигне някакъв по-осезаем икономически напредък? Има работа по капиталовите разходи. Ето да дам примери отново с тези програми, които отваряме. 240 милиона за училища и детски градини, 240 милиона за общежития, на студентски общежития. Всичко това са капиталови разходи, които ние стартираме като нови програми, но те изискват проекти. Така че много често се оказва, получаваме въпроси, вие защо не сте дали пари за еди какво си, а се оказва, че не е подготвен проект, не е представен проект. Парите ги има, но те не се използват, защото не е подготвен необходимия проект. Така че има едно такова изискване и общините да бъдат подготвени, така че когато парите са на лице, да могат да представят съответните проекти. Няколко въпроса за излизането на битовите потребители на свободния пазар. Отново Димитър Иванов, той се притеснява, че при преминаването на свободен пазар от 2026 ще отприщи социална лавина от недоволство с оглед на сложния ред за сключване на договори с търговците и поставянето на така наречените умни електромери и гарантирано по-високите цени според него. Какъв ще бъде редът за това? Наистина ли процедурата ще бъде толкова сложна за гражданите и кажете, ще поскъпне ли ток? Ето една тема, с която много се спекулира. Първо, ясно трябва да се каже, че има механизми, те са предвидени, които няма да позволят поскъпване на тока. Първо, цената е фиксирана до средата на 2024 година, след което има механизми, които няма да позволят поскъпване с повече от 1-2%. Това е скалата, за която говорим. След което, когато изтече срока 2026 година, първо, отново има механизми, които позволяват
да се компенсират потребителите, подобни на тези, които използваме за бизнеса в момента. Така че никой не може да си позволи, няма да си позволи съществено поскъпване на тока. В същото време, ние трябва да създадем конкуренция между производителите и разпределителите на ток. Това е смисъла на тези промени, така че те да се опитат да бъдат по-ефективни. По отношение на възможността хората да търсят техните абонаменти. Системата ще е много подобна на това, което имате в момента за мобилните оператори. Отново да дам този пример. Ако не искате да променяте, вие си оставате на същия оператор. Но ако има друг оператор, който ви предлага по-изгодна тарифа, по-евтини часови пояси, които вас ви интересуват, тогава вие ще имате възможност да се преместите към друг оператор. И в момента има доста оплаквания, между другото, за този монопол. Така че системата няма да е особено сложна. Също там имаше въпрос за електромерите. Електромерите ще бъдат задължение на разпределителните дружества. Те трябва да ги монтират, те трябва да платят. Това не е ангажимент на потребителите. Не трябва ние да си търсим електромери и да се научим как се работи с тях? Не, това е работа на разпределителните дружества по закон. Добре, сега отново въпроси за заплатите. Точно преди месец служителите на Националния статистически институт ви попитаха кога ще бъдат актуализирани техните възнаграждения. И сега пак ви питат. Кога? Аз проверих каква е ситуацията. Оказва се, че 2019, 2020, 2021, 2022 те са имали редовно увеличение с по 10% във всяка една от тези години. За разлика от други администрации, които не са имали такива увеличения. Също така по време на COVID-кампанията около 2/3 от техните служители, които е трябвало да бъдат на терен, са получили едно допълнително увеличение с 30%. Така че аз разбирам притеснението. Аргументът има инфлацията. Ами, вижте, ако погледнете сумарното увеличение, което те са получили спрямо сумарната инфлация, ще видите, че сумарната инфлация е по-ниска от това, което те са получили. По никакъв начин не казвам, че заплатите им са достатъчни. Но ние трябва да балансираме всички администрации, с които разполагаме, и бюджета, който имаме. Това, което се случи, е, че през 23-та година имаше решение, че получилите през 22-та няма да получат през 23-та година, и затова те нямаха през тази специфична година. За 24-та година правим преглед на заплатите във всички администрации, така че да се опитаме да балансираме и да няма големи различия между тях. Добре, Елена Жекова има дълъг въпрос, свързан с закона за движение по пътищата, безопасността и най-вече наказанията. Тя пита как е възможно за едно и също престъпление, шофиране в нетрезво състояние или след употреба на наркотици, да се прилагат различни санкции и наказания, най-вече по отношение на отнемането на автомобила. Интересува се Елена и защо полицаите отказват да се тестват с същите тестове, на които се подлагат шофьорите на пътя. И пита до кога в България човек ще бъде считан за виновен до доказване на противното. Факт е, че в България имаме голям проблем с броя на тежките катастрофи, жертвите, тежко ранените по пътищата, и затова се търсят по-строги мерки. Отнемането на автомобилите е практика, която се използва и в други държави. България не е единствената в това отношение. Но разбира се, като всяка нова мярка, си изисква и доста сериозни организационни усилия. Нека да припомня, че когато се задържат автомобилите, това, което е меродавно, са кръвните проби, тъй като те дават абсолютен отговор има ли злоупотреба с алкохол, има ли употреба на наркотични вещества. Така че усилието, което трябваше да наложим, е... Извинявайте, да се създаде организация бързо да излизат кръвните проби от наркотиците, защото с алкохола няма проблем. Там това са различни тестове. За алкохол излизат до няколко дни, за наркотиците обаче имаше забавене. Създали сме организация в Военно-медицинска академия, в болницата на МВР, така че тези проби кръвни за наркотиците да излизат бързо. И оттам всички оплаквания, които в началото се появиха, те стават неактуални. Ще има ясен кръвен тест. Той показва има ли
злоупотреба и съответно човека дали е виновен, водача дали е виновен или не. Трябва да вземем мерки, иначе ще продължим да бъдем от така държавите с най-много жертви по пътищата. Това не е приемливо по никакъв начин. Кога всъщност ще започне да се използва новото оборудване в тези лаборатории? Оборудване ново очакваме до няколко месеца, но ако си спомнете, имаше посещение от моя страна във Военно-медицинска академия. Това, което поеха колегите от лабораторията там, е да назначат още хора и със съществуващото оборудване да направят денонощна работа, буквално на три смени да работят, за да може много по-бързо да излизат резултатите. Ангажимента беше до... Тогава беше до 2 месеца, казаха. Това беше преди около месец. Тоест, до около още месец ние да имаме тази организация, при която пробите да излизат максимално бързо. Буквално тройно по-бързо ги очакваме, щом ще работят на 3 смени. Той е въпрос на натрупване, така че те трябва да се справят и с натрупаните проби, но това, което ми обещаха, е новите проби да излизат в рамките на 1 седмица. Някои от натрупаните ще трябва още известно време, за да наваксат с тях. През август учителят Абдул Аби ви попита кога ще се проведат спрените конкурси за директори на държавни и общински училища и тогава вие го уверихте, че новата наредба, по която ще се провежда, трябва да бъде приета в най-кратки срокове. Сега преподавателят пита кога трябва да се проведат първите конкурси за директори по новите правила. Предисторията е, че тази наредба беше обжалвана, стигна до Висшия административен съд, имаме крайно решение и в момента на обществено обсъждане от Министерството на образованието и науката е поставена променената наредба в резултат от това решение на съда. Доколкото си спомням, срока беше около 19-20 октомври за изтичане на общественото обсъждане, след което вече ще могат да се обявят конкурсите. Аз говорих с министъра, той каза, че има готовност, в момента събират предложения да ги отчетат и вероятно през ноември, най-късно през декември могат да обявят новите конкурси. Какъв всъщност е конфликта там? Защо е това забавяне, обжалване на наредби? Какви са интересите? Интересите са големи поради това, че в предишен период, след приемането на Закона за предучилищно и училищно образование, беше използвана системата, за да се назначават лица с политически протекции. За съжаление, както на много други места, се оказа, че чрез общински администрации, чрез регионалното управление по образование могат да се назначават директори с партийни пристрастия и това се оказа масова практика. Затова идеята на новата наредба беше да се избегнат тези възможности, да има друга процедура, по която да се кандидатства и да се оценяват съответните кандидати за директори. Затова направихме изцяло нова наредба, но съответно тя беше забавена с повече от 1 година по тези причини. Сега се надявам този забавен старт да все пак да започне през ноември и декември, както казах, и оттам да спасим системата от това политическо влияние. Рангел Кушничарски пита дали ще бъдат отпуснати средства за изцяло нова сграда за математическата гимназия академик Кирил Попов в Пловдив. Аз нямам спомен да сме получавали заявки от тази математическа гимназия в Пловдив. Има от други училища в Пловдив, има от Варна. Част от новите сгради ще бъдат построени по плана за възстановяване и устойчивост. С новата програма, която сега отваряме, аз споменах вече за нови сгради в училищата, доколкото си спомням, процедурата е отворена и тя е някъде до към 10 януари за кандидатстване. Ако кандидатстват, от общината трябва да представят тези документи, съответно тя ще бъде класирана и би могла да получи средства за нова сграда. За нова сграда. Да. Айсун Османова ви напомня за един голям проблем в Омуртаг. Хората там са на режим на водата вече 50 години. Тя иска да знае кога този проблем ще бъде решен. Аз говорих с министър Цеков по тази тема. Ако си спомнете, той отиде в Омуртаг, проучи въпроса и като се върна, това, което ми обясни, е, че в момента
Той е дал ясни предписания какво трябва да се направи и предписанията зависят само от действията на общината в Омуртаг. Ако общината в Омуртаг пусне съществуващия водопровод и има процедура това да стане, хората ще имат вода. Ние действително не разбираме защо общината не изпълнява това, което трябва да се направи. И не става дума за 50 години, става дума за един водопровод, който е направен преди около 15-ти години, доколкото си спомням. Не е направен по правилата, така че има казус, има проблем, но има и начин този проблем да бъде решен. И министъра ми каза, че е изпратил указания как трябва да действа общината, за да може да узакони това, което е построено и съответно хората да получат вода в чешмите си. Това е действително абсолютно безобразие да стои нерешен този проблем. Да. След като има решение. Айсун Османова може би трябва да насочи същия въпрос и към общината. Защо не се изкупува българският мед, ви пита Наталия Колева. Значи това, което имам като информация е, че всяка година в България се произвеждат количества между 10 и 12 хиляди тона, доколкото си спомням, бяха български мед. Има внос, но този внос е в пъти по-малък от това, което произвеждаме. Има и износ и този износ е приблизително толкова, колкото ние произвеждаме. Така че пазара се балансира от това, което произвеждаме, това, което се внася и това, което се изнася. Но през последната година има едно задържане и пчеларите се оплакват от това, че не могат да намерят пазар. Това, което ние не можем да направим, пак казвам, не можем да направим, е да забраним вноса от европейските държави. Примерно от Полша, да кажем. Можем да ограничим внос, ако идва от извън Европейския съюз, но това в момента не е голям проблем. Това, което се оказа като проблем, е, че много често се продава мед без ясно обозначение на етикета, какъв е произхода, особено ако произхода е от няколко държави и смесени в мед. Така че се опитваме да подредим тази система, да е ясно, че на етикета това е български мед, ако от чужбина, от кои държави е този мед, за да знаят хората, като купуват, че купуват български мед с ясен произход. Това е част от проблема. И другото, което можем да направим, е да подпомагаме производителите. Всъщност, всяка година те получават помощи. Разбира се, винаги на тях ще им изглежда, че е малко, но всяка година между 15 и 20 милиона лева те получават като помощ, разпределена през последните няколко години сред всички производители. Кристиан Бараков иска да знае какво ще предприемете, за да ограничите руската антибългарска фашистка, цитирам, пропаганда. Ние нямаме правомощия да забраняваме пропагандата. Това, което се опитваме, да ограничим дейността на хора, които вършат незаконосъобразна дейност, защото знаете, че има експулсирани няколко лица, които определено работеха срещу интересите на България, включително разпространявайки такава пропаганда, но комбинирана с друга дейност, която е противозаконна и това ни позволи да ги експулсираме от България. От друга страна има други институции, които би трябвало да следят за това дали има фашистка пропаганда, както казвате, защото има такава, за съжаление. Но изпълнителната власт няма точно такива правомощия. Това, което правим, е да разкриваме, когато има такава пропаганда, да го кажем ясно. Това е език на омразата, това е антисемитизъм, това е пропаганда, която е срещу човешките ценности и ценностите, които ние сме приели като основополагащи за нашето общество. Аз не спестявам, когато е необходимо да кажа такива думи, включително и когато става дума за парламентарно представени политици, които използват трибуната и на Народното събрание за такъв език на омразата. А могат ли службите да бъдат по-мобилизирани в тази посока? Службите нямат точно такива правомощия. Аз един път казах, има етичен кодекс на медиите, има
там организации, които биха могли да се намесят доста по-категорични, да кажат, чакайте, това не е приемливо от гледна точка на начина, по който трябва да работи една обществена медия, дори частна да е, там си има някакви граници, които не трябва да се минават. За съжаление, често виждаме, че това не се случва. Знаете, че има заведено дело сега срещу един така известен журналист, който често минава границите, но не е работа на изпълнителната власт да се меси в тази дейност. Така е. Петър Евтимов твърди, че след месец ще въведете задължително носене на маски и пита има ли опасност да се върнат пак ограниченията заради пандемията. Не знам откъде го е измислил това твърдение. Може би следи случаите на COVID. Не, може би следи някакви социални мрежи, в които се говорят какви ли не измислици. Затова моят призив към всички е: слушайте, гледайте, четете това, което казват представителите на властта. Ние сме тези, които вземаме решения и ние сме тези, които обявяваме тези решения. В момента няма никаква причина да се променят правилата за здравна безопасност. Първо, случаите на COVID са такива, че ние се намираме в най-ниската зона, така наречената нулева зона на правилата, които въведохме миналата година. Няма никаква причина да се търси развитие в друга посока. Ако се наложи нещо, то ще бъде свързано само с претоварване на здравната система. Това е начина, по който променихме правилата миналата година. В момента няма никакви такива индикации, така че призовавам всички да не се поддават на слухове, да не се поддават на всякакви такива, как да кажа, опити за насаждане на страх, на гняв. Това непрекъснато се прави в социалните мрежи. Гледайте какво казват представителите на властта. Още един въпрос от Петър Евтимов. Между другото го задава и Михаил Михалев. Пак, може би, са жертви на някакви паникьорски изявления. Те повдигат темата за вноса на пшеница и слънчоглед от Украйна и имат опасения, че те са радиоактивни и опасни. Може ли отново, знам, че разяснихте, но може ли отново да разясните всичко по тази тема? Казвам го съвсем ясно и категорично. Контрола върху вноса на зърно, на хранителни продукти от Украйна е същия, а през последните седмици даже завишен спрямо вноса от всички други външни държави спрямо България. Проверки се правят непрекъснато. Няма никакви индикации за някакви специални проблеми с вноса от Украйна. Напротив, качеството на зърното е много добро. Има една единствена партида. Аз си обявих, че е върната към Украйна, и то е с някакви вредители, които се срещат навсякъде, където се произвежда зърно. Няма нищо специфично. Камо ли такива опасности, за които става дума? Наредил съм изрично да има допълнителни проверки. Всяка една партида от Украйна се проверява и няма нищо притеснително оттам. Владимир Младенов иска да разбере защо даряваме 100 БТР-а на Украйна и в същото време купуваме 180 БТР-а от Съединените щати. А според него те не са качествени. Отново, тези БТР-и, които подаряваме на Украйна, те са произведени през 60-те години. Ако направя отново аналогията с мобилните устройства, 60-те години бяхме точно с тези апарати, с шайбите. Нали? Аз ги помня като дете за какво става дума. Ние в момента купуваме БТР-и, които се произвеждат сега. Те са съвремени по отношение на начина, по който се водят бойни действия. Те имат специфични характеристики, как се защитават от противотанкови ракети, какви са свързочните им способности. Старите БТР-и не могат да се използват за тези цели. Така че решението на Украйна, че могат да ги използват, си е тяхно, но по никакъв начин едното не може да се сравнява с другото. Тези, които купуваме, са от най-добрите, най-съвременните, които има в момента в света. Има и въпрос защо купуваме американски, при положение, че има български производител на по-качествени БТР-и. Това, което знам от военните, защото в края на краищата това са техни решения, те си правят проверки, какви са възможностите,
е, че те са пуснали запитване до голям брой фирми, над 10 бяха, включително и български, дали биха могли да произведат машини с съответните характеристики. И отговорът, че могат, са само 2 или 3 фирми и в край на краища са спрели на една от тях. Нито една от тези фирми не е била българска. Тук говорим за машини, които не просто имат корпус, двигатели, колела. Тук говорим за напълно оборудвани съвременни машини с радиолокационни средства, с средства за стрелба, средства за защита по отношение на нападение. Това са високи технологии, които единици държави в света ги имат на това ниво. Пенка Петрова ви пита, какво направихте за природните бедствия в Карловско, Пловдивско, Етрополско, Свиленград и Царево? Както видяхте, реакцията, поне когато нашето ръководство беше на власт, беше изключително бърза. Както по отношение на това, което се случи в Монтана, Враца, Бърковица, така и по отношение на това, което се случи в Царево. Буквално в същия ден или на следващия ден, там бяха министрите, които са свързани. Всичко беше подредено веднага. Даваме средства максимално бързо на засегнатите семейства. По отношение на Царево, буквално следващата седмица бяха проведени обществени поръчки за построяване на моста, който трябваше да се ремонтира. Бяха направени обходни пътища. За 2 седмици беше построен допълнителен мост, през който да минават колите. Дадени са средства в Карлово за тези по 2500 лева. На другите места са дадени тези, които са по-малките, свързани с нарушенията по домовете. Всичко, което е законосъобразно, го прави максимално бързо. Това, което често не се разбира, е, че има допълнителна работа, която трябва да свършат общините. Те трябва да обявят тези обществени поръчки. Когато им са обявени, имат средствата, им трябва средства през Комисията за бедствия и аварии, им се отпускат тези средства. Това, което виждам аз, е, че в Царево общината действаше много бързо, за разлика от Карлово, където чувам, че има доста сериозни проблеми и поръчки се бавят вече с години. Но това е работа на общинската власт. Така е по закон. Ние не можем да заместим общината по сега действащите закони. Валентин Крап иска да знае защо руските шпиони бяха изгонени, а не бяха арестувани и съдени тук в България. И такава е международната практика. Когато имате такива шпионски мрежи, един от начините да действате е да ги експулсирате, за да прекратите тяхната дейност тук. Сега не бих искал ние да имаме специфични проблеми с религиозни институции, която и да била тя. Това са си специфични институции. Така че най-доброто, което можеше да направим, е тези шпиони да получат забрана за действие на наша територия. И това е което направихме. Златина Захирова има още един въпрос по една много коментирана тема в медийното пространство. Има ли министри в кабинета, от чиято работа не сте доволен? И как гледате на последните предупреждения от Бойко Борисов и Делян Пеевски за представители отделни на правителството? Първо, по отношение на работата на министрите, винаги съм се интересувал от това дали те изпълняват програмата, която е зададена. Разбира се, някои от министрите са по-активни в медийното пространство, други са по-съсредоточени върху тяхната работа и това се вижда. Но за мен е по-важно да бъде свършена работата. Винаги може да наваксаш, ако не си бил достатъчно активен в медиите, да излезеш и да кажеш, свърших това, това и това. Докато ако не си вършиш работата, няма как да излезеш после и да кажеш, ами ето, вижте, има резултати. Затова истинската оценка на министрите ще бъде според това, кое са свършили, а не колко често са се появявали пред камерите. Добре е да бъдат по-активни. Нали, аз също така им казвам понякога, трябва да обясните по-добре какво правите. Но не може това да бъде решаващото. Колкото до оценките от господин Борисов, от други политици, отново ние се намираме в предизборна ситуация. Вижда се, че обикалят партийните лидери страната, опитват се да нахъскат, така да активират техните избиратели.
Това е един от начините да го направят, но в момента аз нямам основания за никой от министрите да кажа не, не, той или тя не се справя. Напротив, работят много сериозно всички. Много е трудно за всеки един от тях, защото освен планираните задачи, те трябва да се справят и с много други, които заварват на съответното място. Не на последно място, в много от министерства има и икономически интереси, които трябва да бъдат пречупени, защото хора са свикнали да получават средства по един или друг начин. Ние затваряме тези вратички и това си има своите отгласи, така да се каже, в политическото пространство. Затваряте ги като отстранявате някакви хора или като просто затваряме спирате схемата? Да, на някои места се оказва, че трябва да се сменят хора и съответно трябва да се спазват правилата. Може ли да дадете пример? Не искам да влизам повече, но ако погледнете кои министри се критикуват, може да погледнете и какво се е случило по отношение на някои от институциите в тези министерства. Лъчезар Антонов ви пита, съгласен ли сте с тезата на Бойко Борисов, че управлението зависи от ДПС и без тях не може да се осигури кворум за работата на Народното събрание. Какво всъщност влияние има ДПС върху настоящата изпълнителна власт? Първо, както многократно е ставало дума, част от промените изискват квалифицирано мнозинство, промени в Конституция, промени в регулатори, където без ГЕРБ и ДПС няма как да съберем това мнозинство. Много пъти съм казал, че аз бих приел подкрепа и от другите партии, но те са решили да бъдат твърда опозиция. Бих казал много често агресивно антиевропейска, което няма как да ни събере в вземане на общи решения. Колкото до много други решения, те могат да бъдат взети без Движението за права и свободи, но колкото повече подкрепа има, толкова по-добре. Ако трябва да използвам една илюстрация, действително аз съм много прагматичен в това отношение. Китайската поговорка гласи, няма значение дали е черна или бяла котката, важното е да лови мишки. Ние имаме много ясна програма. Тази програма се изпълнява в момента. Изпълнява се с невероятни темпове по отношение на подготовката на законите, подготовката на документите, които се представят в Народното събрание, за да бъдат гласувани. Ние за тези няколко месеца успяхме да свършим работа, която е отлагана години наред. Няма причини да се оплаквам от тази подкрепа, която имаме. Изключително важно е да бъде завършена успешно тази сесия на парламента с приемане на промените в Конституцията. Има още няколко закона, които трябва да бъдат приети до края на сесията през декември. Ако ние успеем, това ще бъде със сигурност най-успешната сесия на парламента за много години назад, което нямаше как да стане, ако не работехме заедно с тях. Тази седмица ви предстои вот на недоверие. Позволете ми директно да ви попитам, кое ви тревожи повече? Това, че правителството може да падне или че оцелява благодарение на Борисов и Пеевски? Единственото, което ме тревожи е, ще успеем ли да завършим цикъла, който сме започнали в момента с промените в законите и промяната в Конституцията. Важното е да успеем да свършим тази работа, защото ако се пресече сега, много от, бих казал, заложените успехи за преследващите месеци и години ще бъдат изгубени. Но аз нямам притеснение. Пак казвам, призовавам и БСП, и ИТН да се замислят много сериозно какво искат. Дали искат нови избори, дали искат едно правителство, което да бъде доминирано от ГЕРБ и ДПС. Какво искат в края на краищата? Защото това, което искаме ние, е да си изпълним приоритетите, които сме заложили. Имаме много сериозен напредък по отношение на преговорите за Шенген. Все още няма гаранции, но разговорът вече е много различен. И е много различен именно заради работата на това правителство и подкрепата, която има в парламента. Имаме много по-сериозен напредък по отношение на еврозоната. Отново, защото предложихме бюджет с дефицит, който съвпада с критериите. Новия бюджет го подготвяме по същия начин. Имаме истински разговор с Европейската централна банка,
какво трябва да свършим, за да бъдем приети в еврозоната. Това е европейското бъдеще на България и ние в момента напредваме много бързо към него. Това, по което се очаква бърз напредък, е плана за възстановяване и устойчивост. Благой Каменски обаче ви пита, защо парите от ПВУ се разпределят предварително на избрани фирми? Това е отново една опорка, която се повтаря упорито, включително и от някои политици от ГЕРБ, за да се търси медийна сензация и да се активират политически активисти. Не е вярно. Европейските средства винаги се използват по един много прозрачен начин. Всеки един от случаите, в който се повдига подобен въпрос, се оказва или че изобщо не е стартирала процедура, както беше един индикативен списък доскоро, или е сложено на обществено обсъждане документи, които тепърва предстои да се актуализират и да се отваря процедура. Да не говорим, че в последния случай се оказа, че са се объркали политиците, които коментират, и не става дума за тази процедура, ами за друга процедура. Но всичко това е една медийна димка, която много лесно се експлоатира. Категорично казвам, всички средства при нас и европейски, и национални се харчат прозрачно по открити процедури и всъщност това е част от проблема на политиците. Има няколко въпроса, свързани с социалните мерки за хората с увреждания, за семействата с деца, за увеличението на пенсиите. Докъде стигна подготовката по бюджета за следващата година, защото всъщност той трябва да реши всички тези проблеми и да даде отговор на тези въпроси? Усилено работим по бюджета. В момента вървят преговорите, бих казал. Това е втория кръг преговори между Финансовото министерство и различните министерства, за да се види навсякъде има повече искания, но докъде те могат да бъдат защитени. Ясно е, че с един бюджет няма как да се удовлетворят всички искания. Има много искания, както от социални групи, така и по политики от различните министерства. Това е работата на финансовия министър. Разбира се, в разговори с мен и с министрите, да се намери правилния баланс, така че като се внесе в Народното събрание, с минимални промени, адаптация да бъде прият бюджета. Така че работим много сериозно. Сега за нас не беше най-добрия вариант да излезе Народното събрание в ваканция точно в този момент, защото това е момента, в който се уточняват параметрите на бюджета, включително данъчните закони. И тук ще има леко забавене, защото бюджета трябва да се представи след като са приети данъчните закони. С започването на тази ваканция преди изборите, ние няма да бъдат приети данъчните закони, които са внесени в Народното събрание. Затова ще трябва първо да бъдат приети данъчните закони след изборите и веднага след това ще внесем бюджета. Нали? Въпрос тази тревога не я ли споделихте с лидерите на мнозинството? Ми казахме, разбира се, там има други съображения, че пък точно преди местните избори не са много настроени по същество. Много от тях са от народните представители са кандидати или за кметове, или за общински съветници. Така че там пък съображенията са, че вместо да се обсъжда по същество, ще имаме отново предизборна кампания. Така че аз уважавам тяхното решение, просто обяснявам защо ще има леко забавяне, спазвайки изискването на закона, че първо трябва да се приемат данъчните закони и след това да се внесе бюджет. Петър Христов ви пита кога ще има инвестиции в провинцията. Нека напомним, че инвестициите в регионите бяха заложени във вашата предизборна програма. Инвестиции има в провинцията, както се казва, но трябва да разграничаваме публичните средства, включително и европейските, от частните средства. Всъщност много от регионите бяха подпомогнати от публични средства за развитие на частни инвестиции, които се развиват много добре. Пловдив е пример за това как частните инвестиции преобразиха областта. Има много частни инвестиции, които примерно във Варна влезоха KBC Group с една много мощна тяхна инвестиция, която е централна за тази група, не само за България, изобщо за региона и за Европа. В Бургас има инвестиции.
Така че регионите се развиват. Това, което трябва да подпомогне много повече, това е Северна България. И за това едно от решенията по отношение на оперативните програми е 50% от средствата да отидат в Северна България. Това не се е променило, но отново трябва добри проекти, за да могат средствата да бъдат използвани по най-ефективния начин. Антония Симова иска да знае дали водите разговори с Румъния за общи действия, ако не ни приемат в Шенген. Нека напомним, че румънците вече заплашиха със съд, че ще поискат компенсации. България склонна ли е да предприеме същото? Ние имаме по-различен подход. Вчера обсъдихме с премиера на Румъния. Нашия подход е да обясним на всички, включително и на Нидерландия и на Австрия, че те имат пряка полза от приемането на Румъния и България в Шенген. Има няколко типа аргументи, те са много ясни. Едната е, че по-добре ще защитаваме външните граници, т.е. въпроса как разпределяме нелегалните мигранти, той ще бъде или ще изчезне, или ще бъде много по-малък, защото ние трябва да не допускаме нелегални мигранти. Втория е, че в Австрия също имат проблем с инфлацията, цените на храните. Това не е проблем само за България, това е проблем в целия свят, буквално. И оттам това забавене, което имаме на границата между България и Румъния, между Румъния и Унгария, след това към Австрия, това забавене, то ускъпява цените. Така че Австрия, ако иска да си намали цените на хранителните стоки и да премахне тези бариери, така че камионите да не трябва да чакат. Отделно е енергийната сигурност, отделно има хранителна сигурност, която може да се осигури по-добре, ако ние сме вътре в Шенген. Така че това са аргументите, които през последните месеци много ясно казваме и на европейско ниво, аз ги обясних в срещите, които имах на Европейския съвет, които обясняваме и на срещите с австрийските политически лица. Аз мисля, че когато бъдат чути тези аргументи, няма как да се логически да се възразява срещу приемането на Румъния и България. Ако, разбира се, и без логически аргументи има негативно решение, тогава ще мислим. Аз в момента действително всичко, което полагаме като усилие, насочено към това да бъдем приети през декември. Красимира Неделчева ни връща към военния конфликт в Близкия изток и пита, готово ли е българското правителство да бъде посредник между израелците и палестинците, предвид факта, че България е уважавана и от двете страни. Да, действително България се опитва и винаги се опитвала да има така уважителни отношения и с арабския свят, и с еврейската държава Израел. Така че опитваме се да търсим баланс. Проблема в случая конкретния е, че имаме действително едно нападение срещу мирни граждани, което прави много трудно търсенето и възстановяването на този баланс. Ще го търсим през цялото време, но отново, както и в случая с Русия и Украина, и тук имаме ясно агресивно нападение над мирни граждани, убити, отвлечени. Видяхте за тези убити лица на фестивала, музикалния фестивал в Израел. Много е трудно след такива действия да се търси мирно решение. Така че риска за ескалация на военното напрежение там е много сериозен. Иначе, да, бихме се опитали. Имаме българско присъствие. Знаете, Николай Младенов е много активен в диалога през последните години между двете държави. Ще се опитаме, но няма да е лесно. Между другото, господин премиер, тази ситуация конкретна показа, че и най-доброто разузнаване може да бъде изненадано. Вие спокоен ли сте, че получавате адекватна информация от нашето разузнаване, от нашите служби и за този конфликт, пък и за всичко останало? Аз ще ги разделя отговора на две части. Никога не съм спокоен. Когато става дума за такива сериозни проблеми, които могат да променят живота ни за години напред, никога не съм спокоен. Имам своите притеснения как ще се развие този конфликт. Няма никакво съмнение, че конфликта, който виждаме в Израел, е свързан с конфликта в Украина. Свързан е с това, което виждаме като серия от преврати в Африка. Нямам съмнение, че има много сериозна координирана
акция за дестабилизиране на света в момента. Това е начин да се избегне от така фокуса на света върху нападението на Русия над Украйна и опит да се разпредели това напрежение върху по-големи части от света. Това как ще разрешим тези конфликти през следващите месеци и години ще предопредели какво ще се случва в света десетилетия напред. Това ще предопредели бъдещето на нашите деца и внуци в буквалния смисъл на думата. Студената война, например, е започнала с напрежението между двете части в Германия, страните, които са останали под влиянието на Съветския съюз тогава и западните държави, които са приели плана Маршал и по този начин са разделили Европа на две. И това предопредели живота на няколко поколения. По същия начин това, което ще се случи през следващите месеци и години, ще предопредели живота на Земята по отношение на политическите разделения, двуполюсен, многополюсен, желязна завеса. Ние ще имаме много въпроси да решаваме през следващия период. По отношение на конкретния въпрос, вярвам ли на службите, получаваме информация от различните служби. Те самите казват, нека ние да си я подаваме по-отделно, така че аз да мога да сравнявам какво идва от едната, от втората, от третата страна. Тези неща, които съвпадат между тях, да, създават голяма степен на доверие, че това е което се знае днес. Има и други, които има разнобой, тогава си търся по-дълбока дискусия, за да разбера откъде идва разнобоя. Добре, господин премиер, благодаря ви за честните и открити отговори на гражданите. Те ви зададоха, може би, повече от 150 въпроса. Някои от тях останаха неотговорени, но ще продължи този разговор и след месец. Благодаря ви. Благодаря и аз. Успехи на всички, дано да бъде по-спокойно през следващите седмици и месеци.